Здравейте, аз съм Радо от Ник и днес ще отговоря на най-често задаваните въпроси по отношение земеделските дронове XAG или както им казваме XAC. Един от първите въпроси, които живо ви интересуват е колко може да се напръска в рамките на един работен ден. Точен отговор няма, но между 800 и 1100 декара могат да се напръскат в рамките на деня, в зависимост от нормата на приложение, спецификите на полето и атмосферните условия. Вторият най-често срещан въпрос е колко издържа батерията. Средната продължителност на батерията при оптимални условия е около 15 минути. За около 11 минути се зарежда допълнителната батерия. Ето за това даваме винаги нашите дронове с допълнително две батерии, за да нямате празно време в полето. Третия най-често задаван въпрос е: мога ли да пръскам при слаб дъжд и лек вятър? Отговорът е категорично да. Дроновете XAC са автономно решение, което е тествано при различни атмосферни условия, като слаб дъжд, лек вятър, облаци. Резултатът е един – ефективност при всякакви условия. Често ни питат, трябва ли ни специално обучен човек за работа с земеделски дрон? Не! С дрона се работи лесно, чрез приложение с телефон или таблет и той е в автономен режим. Ако пък харесвате джойстици, имаме и ръчно управление. Още един често задаван въпрос е, трябва ли дрона да се регистрира? Да, необходима е регистрация и сертификат пред контролните органи. За повече информация посетете нашия сайт nik.bg.